Северният фронт е бойно поле, на което се разиграват решаващите събития през годината. Там българската армия провежда своят триумфален боен поход за освобождението на Добруджа, люлката на средновековната българска държавност. В една кампания, покриваща се с представите за блицкриг, знаменателните победи на българското оръжие следват една след друга. С неудържим штурм е овладян считаният от мнозина за непревземаем Тутракански укрепен район. Освободен е Добрич. Пробита е силно укрепената противникова кубадинска отбранителна позиция. За по-малко от 4 месеца българските войски достигат делтата на Дунав и застават на страж при северната порта на Отечеството. 100 години изминаха от онези дни, през които българската кавалерия се носеше победоносно из Добруджанските полета, възпята по неподражаем начин от патриарха на българската литература Иван Вазов. Днес, 100 години след тези изпълнени с напрежение и трагизъм, но едновременно с това и военна доблест, себеотрицание и мъжество, грандиозни събития. Всички вие, участниците в Международната научна конференция, която вече беше открита от началника на академията и ще започне своята работа, ще покажете плодовете на своите изследвания, ще изразите личните си мнения, ще дискутирате, ще разменяте идеи и оценки, ще вземете пряко отношение по повдигнатите въпроси и ще извличате и популяризирате исторически опит и, както каза преди мен генерал Дочев, и поуките от миналото, от които всички ние имаме нужда и днес.